Дами и господа, този поздрав е специално направен от Глория за нейният съпруг. Момчил и тяхното семейство, специално от Глория за най-добрия мъж. Оригинал за Момчил. За Момчил и Тало, леско семейство от Батак. Поздрав Керела, о Момчил, о патрони, ми фамилия, Мастаренту маре мосте. И Симан Бутбари фамилия, Капабарав тумен, вали гърми. Патрона си барвала, о Момчил, о най-баро, Андо Батак. Ефтино лел, ефтино бикнел, всичко саме постигнал, сам се издигна. Има жена, къща, палат и най-красивите деца, Мелис и Юзге. Вали гърми на патрона, пак му върви. Ефтино купува, ефтино продава, бикнело Северна и Южна България. Шонен, сова керова, наши перавена, мано патрони. Аме синям думо думесте, одоле си баре легендария. Таро баро Батак, о патрони, о баре думо как, о баре вилеско. Вали гърми на Момчил, патрона, пак му върви. Ме фамилия, наши пераве на мен.